чутем. Това е един от най-смислените християнски празници – Денят за прошка. Но преди да настъпи празничната вечер, около седмица преди това, улиците на Калофер биват огласени в вечерно време от хлопки и звънци на кукери, или както ги наричаме тук – танци. Нека да се насладим на калоферската група. На сирната неделя, т.е. на кукерския празник, на обед всички кукери се събират на площада в града. А след това тръгват с характерни стъпки към централния площад, където ги очакват калоферци с много гости. Те са облечени в самобитен костюм, но сега сте отдолна част, пазати, окоте в кожа, косина навън. Завърци! Дълги конзовидни шапки, украсени с цитюли, паети, шевици и ритуални, изгубани с твоя от мъки и конци. Прекрасный танцы!